Здравейте и добре дошли на видео на Resident Evil 7. Победихме играта в миналия епизод. Сега остава да видим DLC-тата. Значи така имаме тези някакви дяденци. Така. The pretties my little girl has given me! Значи имаме Nightmare. Имаме Bedroom. Спалня. 21 имаме. И дъщерите. Да започнем с първото. Значи играем като клаунс тук. Where am I? О, ти не е хубаво. You gotta be fucking kidding me. Събери скрап, за да направиш амуниции и пистолет. Значи, скилове. Има хелт апгрейд, компактор апгрейд. Нямаме такова. Има гранит ланчер. Handgun апгрейд. $80, 60 more power. 60 more power. Health upgrade, heal upgrade, speed upgrade, movement speed и reload upgrade. Така. За начало ще си купим handgun. Два first aid-а. И малко съберем патронки. Той какво е? Ти дали се преработал се. Скрап. 12 часа. 17 часа. До сутринта. Турет. Shit. Някой умря. Нищо добър ли? Не. Искам да гледам мапа. Три удара не е много. Опа. Не съм го убил. Те ще спрат ли да идват или не? Значи трябва да обикаляме да ги вземем тези работи.
Като вляза в менюто, паузира играта. Добре. Ами, хенгън апгрейда. Сега няма да го ползвам. Скоро трябва да скупувам амунициики. О, здравей. Оп. Искам да погледна нататък какво има. Да, вероятно заключена стая. Поне аз така си мисля. Мисля, че го демиджвам. О, да. Ама, брат, те излизат много. И няма да е сега. Трябва да отида да се върна. Да взема оп, ти ще почакаш амуниции. Така. Патроните за хенгъна. Много скъпи, бе, брат. Ще купя шотгъна. Да. Супер. Един точен изстрел, one tap. Със сигурност трябва да се... Не го убих. Трябва да се увеличи reload speed, защото той го няма. Буквално едва презареждам. Ти си долу. Така, тук има ли нещо, което да ми помогне? Патрони или нещо от този сорт? Внимание, унищожи всички врагове. Първия. Всички... те са дето компакт. Дето... ми правят скрапа ли? О, то са отвратителното. Да. Затова го мразя. Защото са страшно бързи. Идва. Да, ще умра. Така. I'm not dying down here. Бонус имаме. Добре. 4 часа до края. Така, кой ще си купим? Интересен въпрос е, да. Може би някой... Не, всъщност... Ще си вземем това. Reload апгрейда трябва да се... Апгрейда със сигурност. Айтеми. Така. Няма да свърстите. Поправка. Ел. Така. Супер, даже са много наблизко. Така. Keep it together. You survived this far. Още само 3 удара с... О, не бе, брат!
Не! Ей, ти не го видях. Оп, мисля го. Така. Много не ме интересува къде са. Така. Само 100? Малко, Да. О, не ме удари! Ехе. Амуниции. Сега. Другия скил какво е? Значи този апгрейд ще го правим после. Да, после ще го правим. Амуниции. Чакай, ръка, как 4000 на толкова много. Гранит ланчер вземаме. Така. Ще ги обикаляме и ще взимаме всичко каквото може. Така на 400. Много добре за сега. Добре. 500 патрон. Чувамото не с малките. Оп. Победи Джак. Ще бием Джак? Джак! Елай сега. Ще размажа с физиономията. Не знам дали го оцелях. Победих ли го? Джак, махни се. What? Защо не искаш да умреш? Те блокнал го. Добре де, брат. Така. Да, то се очаква. О, клансото падна направо, как го изгърми. Нямаш какво направя. Добре, забавя го. Победих го. Бей го, да. When is this gonna be over?
Не знам дали ще издържа с... Имам 3 патрона, 2 флейм раунда, да взема... Най-вероятно ще издържа. Надявам се, ако ни отнемат по 5-6 патрона да ги бия. О, да. О, благодаря ти. Супер. Ама какъв се че. Where the fuck are all these things coming from? Чувам да отключа стаята в... Оп. О! Изисква 4 удара. Това е лошо. Хубаво да става, мерси много. О, добре. Без да искам го направих. Нова зона. Брат, аз искам да взема... Не. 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 Така махни се от мене, веднага. Трябват ми амуниции, веднага. Хайди, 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 хайди. Добре. Верно ли с последния ще го мисна, бе, брат? Така, купуваме си патрони. Още патрони. Оп. Този не знам как беше на един лък. Добре, този... Брат. Изискваш твърде много куршуми. И адски дразнещо. Това. Така 400. Значи един удар от шотгъна се равнява на 3 от пистолета, така ли да го разберам? Това е доста малко. О не, връщай се, връщай се, връщай се. О, дами и господа, знаете ли, че нямам патрони? Нямам патрони? Оп, не бях аз. Можех да ги забавя. Така. First aid е първото нещо, което ще направим. Скил. Handgun power. Ще го апгрейднем. Защото е много малък. Така мисля, че е добре. Би трябвало да сега да го бия на 4, да. На 3 пак. Брат, на 3 удара. Блот, то оня дебелия, дето повръща. Ах, ти какъв се. О не, ще умра. О не.
Махни се от мене. Махни се от мене. Махнете се от мене. Махнете се от мене. Брат, те са ме направили генгбенг. Те, готови за втори дубъл. Може ли да ми дадеш нещо? Така. Много малък скор. Аз не играх правилно. Значи, Машинка да няма да го ползва. Нерв, газ, бика. О. Значи, да, О. Total score, те. Try again, да, ще пробваме пак. О, тези големите ги мраза. Победи Джак! Ама аз не съм готов. This'll hurt me more than it hurts you. Охо. О, тук те мога да минавам. Ще го фентна за сега. Той е точно зад мен в момента някъде. Някъде зад мене. Джак, ти защо нещата поглеждам в момента? Хич, не ми пука какво мрънкаш, какво дрънкаш. Аз тук ще се купя един шотгън. Патрони. Не, първо шотгън апгрейд. Бам. Да мога да му пръсна тиквичката. Накупуваме си едни стабилни там 20 патрона. И сега ще го накара да съжалява, че изобщо се е съживил. И ти също. I'm on to you. I got to just put it all through. Through me. Как ме удари пак, брат? I told you, don't you fuck with me. Come on, come on. Не можах да блокна. Победи го! Знаех се, че съм по-добър от него. When is this gonna be over? Плюс 1500. 3 часа до там. Така. Сега. Не First Aid Net със сигурност. Тест Reload Speed, Reload ми там. После ще ги апгрейдвам. Че са кода направя да си купувам мощни патрони. Така до 250. Сега ще обиколя. Ще си ги взема.
И ще събирам... Колко трябва да събера? 3500? Колко трябва да събера там? Не, ще купа другото за 2500, което ми увеличава работата. Да, течно. Винаги ме стряска. Мисля, че има нещо, а не е нищо. Where the fuck are all these things coming from? Целя го 5 пъти и тогава съм умря. Значи 5 ура в главата. Значи един шамар зад врата. А, добре. Много силен шамар. Треста. Супер. Друга стая има ли? Мисля, че няма. Други стаи. One, two. Ако няма други стаи... Оп, мислям го. Ако няма други стаи, ще е много хубаво, много по-лесно ще ми стане. Я да видим. Има. За къде? Ехе. Успокой се малко. Няма други стаи. Супер. Не. Скил. Така, ето го. Upgrade. Efficiency. С 50. Така, супер. Сега, патроните. Купуваме си Grenade Launcher. Веднага. Или не, P90 Machine Gun е много по-хубав. Така. Така. Изобщо не ми трябва той даже. Сега ще ме цепа канчетата. Махни се, брат. Зад мен можеш едно. Много малко бил.
Не. А. Бих се дал надолу. Бах ти врага. Са пръскали? Умря вече. Да, умря. Okay, I want to go home. Добре, не трябва да ги рестартвам. Супер, идеално. 3020. 2 часа преди да са светни. Значи целям до 5 часа. 750. Онези сигурно вече са готови, така че един в пръсти. 2, не иде. Скил. Апгрейд веднага. Гранейт ланчър. Купувано веднага. Или чакай малко. Всъщност, сега ще се купа от Grenade Launcher. Ще му купа там толкова. Ще схарча до... И сега като отида до там, то вече ще е събрало, около поне 1000 ще е събрало най-малко със сигурност. Ще си направя някои апгрейди на... левел 2 кост. Значи... не просто е тем изисква. What is up with this fucking house? Познах. Как ходи пича без крака, с един крак и там с един крак? Скил. Чет. О, майко мила, аз чак сега се усетих какво направих. Айде ми. Ще издържа ли? Ще издържа. Много патрони за Grenade Launcher имам. Няма как да не издържа. Не един ме изгледайте какво прави. Макса. Вече няма да се притеснявам за компактор или там как му е. 100 efficiency ще пръска от всичко. Така един хил. Да ми е спокойно. И вече е направил даже скилове. Health upgrade. 2. $800. Там сигурно ще вече 1000 и
400. Умряха? До някъде. Ти много опното. Умря? Мъчи брат, ти стана много лесно. Аз сега... Така. Гранейт ланджера дори още не съм го апгрейдал. Трябва патроните са малко. Така. Колко имам? 4. Апгрейд. Меле вепана. Няма да го припомня, не ни трябва. И сега ще бродим из къщата, просто вземайки скрап. Чувам му да и древното, галбното, малкото. Не. Значи не съм сгрешил. Увели всички врагове. Добре. Те го вземе 800. Хайди. Хиляда. Победено. Те няма да стоям. Компакторите спряха. Имам още за 3 такива. Те е страшно силно. First aid med. Винаги по 3 трябва имам. Така. Скилове. Кое ползвам в момента? Машингана. Upgrade. Много се бърза. То не е отвратително ти има. Тя да се взема скрапа, който е нататък. Най-вероятно играта ги телепорта. Да, телепорта ги. Защо не ги презарели автоматично? Нямаш толкова стринч. Нямаш го. Победа. Бам! Тук пляс. Хайде експлодирали. Супер. It's almost morning. Keep it together. Ево на нас, дами и господа. Скоро ни е уникално кораб и сега следва най-трудното. Да оцелеем до последно. Най-вероятно ще ни спукат от
врагове. Имаме 3400 за сега. Най-вероятно като отида да взема и другите ще имам около 4000. Около ли? Над Така. Вземаме се. Последният или чакай. Reload speed. Този го бях забрал. Reload speed. Speed. Movement speed. Няма да го апгрейдвам. Shotgun. Shotgun ли да го апгрейдна? Той ще апгрейдна. Кое да апгрейдна? Да си купа патрони на... Те аз апгрейднах, той ще си купа... Още един за всеки случай. Хемгана ще взема и тук ще взема един патрон за P90. Отгана, полем. When I'm done, I'm gonna burn this fucking house down. Още са на трудера, това е много хубаво. Хич не ме интересува в момента за патрони, че стигнах толкова далече и неща да умрат. Най-против... Не, ти си отвратителен. Отзаде ли? Дай, клан си. Можеш. Мислях му миниатюрната глава. Така. Кое апгрейдваме? Reload speed не. Може би... Крафта ще апгрейднем. Айтеми. Патроните трябва да гледаме. Много в момента. Така мисля, че стигат и... Да. Нямам first aid med, двама. Трябва ми поне още един не трябва. За да съм сигурен, че успея до някъде да бия последния бос, който мисля, че пак ще е Джак, това че просто ще ми наспамат всичко в едно. Тези ще ги унищожи. Моля. Дикий Джак. Hey, city boy, take a walk on the other side. Wait, Дами и господа, последната битка с Джак. Код сме апгрейдвали до тук. Черта, толкова. Патрони. First aid. 4. Стигат ни. Малко хендгън.
Да, ще му наспама лицето с машингана му. Wait, I killed you! Find you, right? Трипера! Взривих се собствения капан. Come on. Can you stay still for a goddamn minute? What's the matter, son? You out of ammo? Не. Гледам да спазвам дистанция, защото един път яда бой от тази... You gonna get it! It'll feel good, I promise. Умре по-бързо, моля се. I'm gonna cut you like food! Колко трябва да ти спама лицето, брат? Джак идва. You gonna get it! Woo! Feisty, ain't it? Победих ли го? Победих го. It's over. I made it. Свършихме ли? Моля те кажи, че ето и. Не мога повече. Дами и господа, победихме неща. Браво! Браво! Браво нас! Скоро 500 000. 225 000. Целели сме 6 часа по 2. Каквото и по 2. Оставащ скрап 3550. 77 000 точки от 91 чудовища сме убили. Супер. Така. Те, точки. Burner upgrade. Becomes ability. Адреналин. Какво е адреналин? Flammable drums. Охо, магнум. Другите ще се отключат. M21 shotgun, remote bomb. Strong first aid. Starting scrap. Те се отключват с време и игри. Бихме реално самите часове. Не искам. До тук съм. Нов гейм мод. Ще го видим в другия епизод. Това беше. Мога да ви кажа. Довиждане.